Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е 7 май 2019 година. И ако забелязахте звука и картинката, шапка се нарича това на телевизионен жаргон, малко преди началото на предаването, това означава, че днешното предаване, предаването тази вечер, ще бъде предизборно предаване по съответно законодателството на Република България, т.е. Спазвайки точно и законодателството, и указанията на ЦИК, а и изискванията на СЕМ в този случай, телевизия СКАТ представя кандидати на различни партии и коалиции за участие в евроизборите. Първият кандидат, когото ще ви представим, вероятно го познавате доста добре, тъй като го виждате почти всеки ден, почти всяка сутрин в ранни вести по телевизора, по програмата СКАТ. И това е господин Венцислав Тоцев, мой колега и кандидат в листата на Патриоти за Валери Симеонов за изборите за Европейски парламент 2019. Здравейте, господин Тоцев. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер и на зрителите на телевизия СКАТ. И така, аз искам да започнем предаването. Разбира се, с вас ще говорим за доста неща, за това какво представлява листата, защо се нарича Патриоти за Валери Симеонов. Това е коалиция между Националния фронт за спасение на България и партия Средна европейска класа. Ще има и други основни теми, свързани с въобще участието на България като член на Европейския съюз, но и работата на българските политици и в Европарламента, и въобще в полза на България в Европейския съюз. Но ми се ще да започнем все пак с един репортаж от представянето на листата, просто да припомним на нашите зрители. Така че, колеги, ако сте готови с видеоматериала, нека да припомним. Но нещо искам да кажа за нашия водач. Най-много подхождат за него думите на един, ама много, много, много велик римлянин, вие всички ще се сетите кой е, който казва легендарните думи. Вени, види вици. Отидох, видях, победих. Ето го. Аз първо искам да благодаря за това, че бях номиниран и съм част от отбора на Валери Симеонов по този път към Европейския парламент. Искам да се обърна с призив към вас, не подценявайте тези избори, защото видяхме през последните 5 години едни 17 души, които може и да имаха желание да направят. Нещо за България, но не успяха. Време е да пратим хора като Валери Симеонов в Европейския парламент, за да бъдат защитени интересите на страната ни. Ние всички, които ни виждате, застанахме зад Валери Симеонов, защото той е човека, който ни показа пътя към Европа, отстояването на националните интереси. Затова се надявам и всички вие да тръгнете с нас и да имаме едно достойно представяне в Европа. Заставаме зад Валери Симеонов, защото той се е доказал като проевропейски политик, човек, който защитава българските национални интереси. Връзката между Национален фронт за спасение на България и Средна европейска класа е дори в самите имена. Ако не спасим България от олигархията, от 20-ната души, които смачкват малкия и среден бизнес в цялата страна, няма как да създадем средна класа с европейски стандарти. Затова ние, като политическа партия Средна европейска класа, с всичките си структури, заставаме зад Валери Симеонов и се надяваме да постигнем един много добър резултат, който смятам, че ще очуди и другите партии. Партията е субекта, политическия субект,
организационната структура, която дава сили, която дава кураж, която дава енергия не само на мен, но и на всеки един от нас. Защото тази партия е, смея да се гордея с това, че е първата партия, която казва, ние не сме най-важните, ние не сме най-великите. Ние не сме най-съвършенните. Това, с което всички останали се бият в гърдите. Не. Ние сме партия, която служи на държавата, която служи на България, защото България е над всичко. Това беше нашия лозунг, който успяхме да наложим и в коалицията, която управлява България в момента. Конкретната личност няма никакво особено значение. Важен е девиза, важна е програмата, важни са целите. Ние от създаването си през 2011 година се опитваме, независимо в каква позиция сме, дали сме в извън парламента, дали сме в парламента, дали сме в опозиция, дали сме в управлението, да си изпълняваме своите ангажименти. И смятам, че в това отношение ние сме много различна партия. Така мисля аз, че сме много по-различни от всички останали партии. Когато дойдат избори, започва, както е известна тази максима, да се лъжи като на лов. Като на лов и на избори се лъжа най-много. Ние не лъжим, ние не обещаваме нищо. Но ние заставаме с нашите лица, с нашите биографии и аз искам да ви уверя, че хората в тази полудъга зад мен са хора успели благодарение на собствените си сили, на собствените си възможности, енергия, труд. Така. Това беше кратко припомнене. Част от кандидатите от листата ги видяхте в този репортаж. Моя гост Венцислав Тотцев също беше там. Сега, нека да започнем с това обаче. Това, което на мене ме направи впечатление от самото начало е предизборният девиз или както е модерно сега да се казва на патриоти за Валери Симеонов. Защо избрахте точно него в тази коалиция? Този девиз. Ами, това описва най-добре първо самия Валери Симеонов, който още влизайки в това правителство, в кабинета, който управлява в момента страната, доказа и показа, че всъщност в политиката, макар и да бяхме забравили, не само думите са важни, а по-важни са действията и това, което може да се направи. Той е естественият капитан на отбора, който участва на тези избори за Европейски парламент и той с поста си като вице-премьер доказва, че всъщност знае на международната сцена как да отстоява, не просто да говори, да отстоява българските интереси. Ще дам само един съвсем пресен пример, който обаче, разбира се, предполагам, повечето хора са забравили, защото медиите не обичат да припомнят подобни успехи, а именно... А може би точно защото вместо много думи и постоянно обикаляне на сутрешни следобедни и какви ли не блокове, развяване на знамена, вместо много думи имаше много действия. Вместо думи и действия. Абсолютно. И примера с така възможността, отварянето на тази възможност да се построи втори кабинков лифт в Банско и начина по който всъщност Валери Симеонов отиде в далечния изток да води тези преговори и успя да го направи, показва всъщност как един политик трябва да отдава повече внимание на действието. Общо взето, работата на един европейски депутат е тази. Хората, може би в България, за което носим вина и ние с вас като журналисти, може би не са запознати добре какво точно правят европейските депутати. Те не са точно еквивалент на българските. Тоест, това да напишеш един законопроект и да го внесеш, не е работата на европейския депутат. Там работата е всъщност точно това да търсиш, да лобираш в положителния смисъл, разбира се, на думата, за интересите, за каузите, които са важни за твоята страна, а не за някой друг. Да събираш подкрепа за нея. И Валери Симеонов с делата си, подчертаване, просто с думите си, е доказал именно това. И понеже така европейската кампания започва, може би, преди няколко месеца с така, говоренето и превръщането на пакета мобилност тема номер едно, ето го примера. Този пакет мобилност съществува от повече от 4 години в Европейския парламент и дебатите по него вървят. Той е внесен от Франция
преди всъщност да бъде избран за президент сегашният действащ Макрон. Ние го наричаме тук пакета Макрон, то всъщност въпросният пакет е внесен още преди Макрон да бъде избран за президент. Въпреки това, изведнъж в обществото, сред нашите европейски представители през тези 5 години се сетиха за това нещо през последните няколко месеца, може би защото наближават избори, тогава чак видяха. Но тогава вече е късно. Всъщност работата на всеки един европейски депутат, член на Европейския парламент е точно тази. Да види опасността от рано, която ще увреди по някакъв начин интересите на нашата държава, да сигнализира и да започне да събира подкрепа за своята позиция. Това нещо, за съжаление, нашите 17 евродепутати през тези 5 години не се умяха да направят. И може и желание да са имали, не съм сигурен, но очевидно са неспособни да защитават и отстояват нашите интереси. Не знам. Или може би, защото да не обобщавам, ама като че ли за взема от тях повечето пара отива в свирката. Тук ми напомнихте нещо друго. Вярно, че паралелът между Европейски парламент и Български парламент не е много точен по ред причини, но една от тези е, че Европейски парламент всъщност няма право на законодателна инициатива, колкото и да изглежда странно. Но в момента поне е така. Законодателните предложения се изготвят по съвършено друг ред. И да, гласува ги Европейския парламент, но не е негова инициатива. И все пак, един паралел такъв. Спомням си как, например, през българския парламент се опитаха да пробутат няколко такива откровено лобистки поправки и решения. И си спомням тогава реакцията и на Валери Симеонов, разбира се, и на неговите колеги и съратници от НФСБ в парламент. Още в миналия парламент е в този. В миналия беше удара срещу този малък семейен бизнес, свързан с малките казани. В този пък беше, например, свързан с търговията с горива. Малките и средните фирми, малките и средните търговци и превозвачи на горива. Спомня си и още нещо обаче, което като че ли огромна част от българските граждани и до ден днешен, ако ги питаш, няма да се сетят кой го е направил. Как през българския парламент, чрез две отделни поправки, уж отделни една от друга, но като се навържат в един общ текст, се промъкна поправка в закона за приватизацията, която щеше да доведе до щета за българския държавен бюджет от над 5-600 милиона лева. Говореше се за 100-200, там не знам, но тук беше и представител на всичко отгоре от БСП. Надзорният съвет на Агенцията за приватизация и следприватизационен контрол. И човека извади данните, които са правили самата агенция. Каза, минимум 5-600 милиона са. Кой реагира тогава? Валери Симеонов. В качеството му хем на вице-премьер. Вижда това, което става в Народното събрание, алармира, дигна тревога, мобилизираха се и депутатите и сътвориха, сега той Симеонов не обича тази дума, но точно това се получи. Чутовен скандал. В крайна сметка ситуацията, след като Симеонов и депутатите изнесоха фактите, се нажежи до такава степен, че драгия ни президент беше принуден да наложи вето. И ГЕРБ се оттеглиха. ГЕРБ, тези, които подкрепяха. ГЕРБ, нали, и ДПС всъщност, се оттеглиха. Дръпнаха се подкрепата за законопроекта. БСП изведнъж се сетиха, че са против. И да, че и те са против, но постфактум вече, когато стана скандала. И сега, ако попитаме не зрителите на телевизия, скат, другите, които са чували, че има такъв скандал, поне едно 20% от хората са чували. Ако питаме, кой успя да спре? Кой, благодарение на кого тази изключително грозна, крадлива поправка не мина, няма да кажат. Няма да се сетят. Ще се сетят, примерно, за най-злополучна изкривена реплика на Валери Симеонов там за децата. Това се набиваше всяка вечер с така 10 минути в централни емисии, новини отделно. А защо другото не им се набиваше? Мисля, че отговора го знаем. Защо повечето телевизии дори не го споменаха?
Или ако го споменаха мимоходом, цак-цак и край, няма. Това е поредният пример всъщност за начин, по който третират въобще партии като НФСБ и така дени, бих казал, политици като Валери Симеонов. Ако се върнем още малко назад, именно в този период, в който самия Валери Симеонов беше вице-премьер в това правителство. Всъщност дори ето положителни неща, като например искането за забрана на рекламата на хазарт, на разпространението на тези талони в всеки един супермаркет, във всяка една будка, къде ли не. Всичко това още беше много добре прието и от ГЕРБ и от БСП, но изведнъж измислиха и казаха, първо трябва да питаме Европейската комисия дали това не нарушава европейските норми. Какво стана? Питаха я, успоредно в това време Италия прие същия закон, който се предлагаше в България, но и в малко по-различна степен за тях, но на практика приеха тези поправки. Накрая Европейската комисия отговори и сега няма. Законът отлежава в администрацията. Отговори ли въобще Европейската? Да, отговори положително. Каза, че по никакъв начин подобно законодателство на местно ниво не противоречи на европейските норми. Това отговор беше ясен, тъй като има и по-рестриктивни законодателства в някои, в Испания и в други страни. Това са по-рестриктивни, в смисъл по-забранителни, да го абсолютно кажем. На... Но сега ГЕРБ, ако ние имахме... и БСП мълчат по темата. Нито дума. Те са заети да си мерят терасите. Терасите и къщите за гости са заети да си мерят. Ако ние обаче имахме дейни представители в Европейска парламент, вярвам, че е Европейска комисия, но едно е да, нали, да ти изпратят от някоя държава и да се мълчат да чакат отговор. Друго е европейски депутати да питат постоянно комисията и комисаря. От нашата страна има такъв въпрос. Къде е отговорът? Какво отговаряте? Ако го имахме това нещо, дали нямаше отговор да първо да дойде много по-рано и второ да стане известен на всички, защото сега ако питаме зрителите, те не знаят, че всъщност Европейската комисия е казала да, законът не противоречи. Нашите зрители най-вероятно знаят, но не нашите зрители. Но не масовите, да. Ето аз ще ви дам един друг пример. Отново, още от времето, когато Валери Симеонов беше председател на групата на Патриотичния фронт, когато изпрати всъщност правителството отново запитването, инициирано изцяло от него, свързано с двойното финансиране, двойното подпомагане на американските централи в Мариц. Непозволена държавна помощ, така нарече. Двойна при това. Тоест, веднъж има освоени евросредства от предприсъединителни фондове и диференцирана цена на закупуване на електроенергията. Веднъж има директна помощ от правителството благодарение на това. Значи, откъдето и да го погледнем и примерите са... Припомнете, господин Тотцев, коя година беше изпратено това по настояване на Валери Симеонов като питане до Европейската комисия? Това се случи 4 месеца преди да се проведат злополучите президентски избори, след които си отиде втория кабинет на Борисов. От тогава мина наистина много време до ден днешен, но всичко стои буквално на трупчета. Той самия Валери Симеонов говори, че това ще е едно от първите неща, с които ще се заеме, когато бъде част от бъдещето. А защо е важен този отговор да бъде получен? Макар че... Аз имам информация, която не знам доколко е точна, че всъщност вече има становище от страна на Европейската комисия, че наистина... Че има двойно финансиране. Точно така, това двойно подпомагане. Да, точно така. Но то някак се не се огласява пред българското общество. По абсолютно същия начин, но ето... Толкова... Защо е важен обаче това въпрос за хората? Защото... Това като им казваме, да, държавно подпомагане, непозволено, двойно финансиране, нищо не им говори. Какво, защо е важно? Защото много бързо, ако не се вземат спешни мерки в това число, всъщност разваляне на тези договори, ще го усетят по сметките си за електроенергия, които получават. През последните... Разваляне на договорите какво означава? Да спрем да изкупуваме... т.е. държавата да изкупува на преференциални цени точно толкова това тези централи и да си ги продават, да бъдат така добри, да си ги продават на пазарни цени. Всъщност, т.е. по-ефтено, с около 40-50% по-ефтено. Точно така. Истината е, че ние се нуждаем от част от тези мощности, които ги има там, за да може да, така, да балансираме нашата електроенергийна система, но цените, които се плащат, т.е. в пъти по-високи от реалните, са част от микса, който всеки един от нас, обикновените хора, си плаща всеки месец, като си плаща сметката за ток. И това задържане през последните почти вече ще станат 5 години, в което ако има увеличение на тока, то наистина е в минимални граници. Задържане, което също
колкото и не претенци... 2016-та беше изпратено писмото, а 2015-та още имаше законопроект, огромен, детайлен законопроект, изготвен от Валери Симеонов и неговия екип, за разваляне на договорите, като бяха използвани примерите, спомняте се, нали? По които в Полша и в Унгария развалиха точно такъв тип договор. Между другото, една от фирмите е същата така, американска същата, фирма. Да, точно така, да. Която, между другото, не е строила централите, купи от италианския инвеститор, който всъщност се беше построил. Така. Законопроектът тогава беше качен на трупчета, уж за да бъде питана Европейската комисия, 2016-та. Значи, те 4 години ще станат скоро 5. Тупат топката. А през това време ние сме платили всяка година стотици милиони, може би близо милиард отгоре за тока на тези американски централи. Реално това е третото правителство, което трябва да се захване с този въпрос, но не го прави. И казвате, че ако ние имахме депутати в Европейския парламент, това нямаше да е така. Да, разбира се, възможността е един член на Европейския парламент да подаде сигнал. Всъщност, тук трябва да направим уточнението. Освен, че в случая ние сме питали Европейската комисия дали това нещо е позволено, то не е позволено. И тук случая не е като с рекламата за хазарт. Ние просто да ги информативно да ги питаме, ще нарушим някое законодателство. В случая държавата България е нарушила дадено законодателство. И след като няма политическа воля вътре в самата страна да се справим с този проблем, всъщност работата на нашите представители в Европейския парламент е точно тази, да сигнализират Европейската комисия, че нищо не се прави по въпроса, която да е срок да се коригират нещата или да започне да налага глоби на българската държава. Е, ако беше стигнало до това, ако някой, както се каза, постоянно ръчкаше Европейската комисия, и се беше стигнало до това, аз съм сигурен, че тъй като ще гръмне веднага огромен скандал в България, нямаше как да продължат да се услушват. Да, разбира се. Щяха да се пристъпят към мерки за коригиране на тези договори, разваляне, предоговаряне, както се може да. Истината е, че и Брюксел, като европейска столица, ако можем да наречем така, е един символ на лобизъм. Там наредом с европейските депутати има ситуирани всъщност изключително много фирми, които предлагат лобистки услуги. Това са така наречените лобисти и консултанти, които в по-голямата част от държавите в Европейския съюз има лобистко законодателство. Тоест тази дейност е регламентирана. Ако ти си регистриран като лобист, имаш право да отидеш да водиш преговори с определени депутати по теми, които засягат тях, да лобираш за това или онова да бъде прието като определена законодателна норма, защото ще бъде полезно примерно за хората. Да. Редом с всичко това, има и изключително много лобисти, които са ангажирани включително с тези американски компании, които на практика, ако не се вдига шум, ако обществото не се интересува от това, ако няма този обществен натиск, те така успокояват нещата, затлачват ги и всичко си преминава за огромно съжаление в плащане на едни големи пак, сметки за електроенергия. Пак паралела с Полша и Унгария. На всичкото отгоре Полша минава за най-близкия американски съюзник. Не минава, тя е в Европа в момента. Но примера за инициативността на самото правителство, на самите им евродепутати. Те поставиха въпроса. Поставиха го ясно, поискаха бърз отговор, получиха го в доста по-кратки срокове, наистина, и си решиха проблема. И само да кажем, въпросните централи в момента работят в Полша. Тоест, става въпрос за затваряне. Да. Просто те вече са част от пазара. Работят на нормални, на пазарни цени. Те са част от пазара на електроенергията. Защото истината е, че тези инвестиции, които уж продължаваме да изплащаме, ние сме ги изплатили много отдавна и това беше доказано от господин Симеонов и екипа му още в предния закон. Законопроект, който беше за разваляне на договорите, не за затваряне на централите. Може би тук трябва да направим уточнението, понеже някои хора, като чуят законопроект за разваляне на някаква търговска сделка и си казват, ама това звучи много странно. Не, всъщност в законопроекта ясно и точно се посочваше, че всъщност държавата е преизпълнила ангажимента си. Като обосновка към законопроекта имаше стотици страници с точните изчисления, с точните данни, абсолютно всичко, което е важно. И то по методиката, която беше приета, Европейската комисия прие, по методиката, която беше направена в Полша и в Унгария. Същата методика. Точно тя така. Беше вече приета тая методика на тези сметки. И тогава да напомним, всъщност тогавашното правителство на Борисов, това е неговия втори кабинет,
изпрати тези сметки на БАН и каза, ние трябва да чуем тяхното становище. Тоест, дали там няма някаква грешка. След около 2 месеца БАН излезнаха и казаха, не, всичко е наред. И тогава всъщност нашето правителство реши да го праща. Това и до Европейската комисия. Сега, що ви разпитвам за тази останала все още нерешена? Тя прозирам, че в близките месеци в крайна сметка ще бъде решен този казус. Не мога да го крия там. Също не е много сигурно, де. Ако няма кой да, както се казва, да ръчка в Европа и европейските институции, може да отнесе още няколко години. Разпитвам ви, защото за пореден път това се доказва, че ако има политик, такъв един, дето не обича чак толкова много да приказва, а и не му е силата в многото приказване, но си преследва целите, които си е поставил упорито, последователно и до края, този въпрос ще да бъде решен. Факт, аз така да обърнем внимание, винаги когато така, електроразпределителните предприятия поискат увеличение на цената на електроенергията в България, някой се намира да прави протест пред Кевър, нали, откровен популизъм с един единствен аргумент. Не може в страната с най-ниски доходи в Европейския съюз да се увеличава цената на ток. Отделен въпрос, че цената на електроенергията е най-ниската от целия Европейски съюз в България. Но в случая това е просто популизъм. Нали, това са приказки, които нямат никаква стойност. За разлика от тях, ето ви примера с не думи, а дела. Делата, всъщност Валери Симеонов намери начина, по който тази цена на електроенергията да бъде намалена или поне задържана на нивата, на които е в момента. Ето това значи всъщност да правиш делата. От началото на 2015 е променя с 1-2%, но от началото на 2015 е така. Което сме иначе, да твърдя отново. Всяка година скачеш с по 10-12%. Точно така, да. Реално имахме 2 увеличения годишно на всяко 6 месече. С по 10%. И бяхме свикнали с това. Така, направяме друго впечатление обаче от думите ви и това, което обяснихте за търсенето на съюзници, защото наистина опитвам се да намеря по-мека дума, ще го кажа малко хумористично, малко излишно да се перим колко сме велики и как ние всичко можем да решим. Част от политиците, от кандидатите сега, нали, се бият в гърдите и аз това, аз онова, ние така направихме. Чакайте хора, добре, дори да сте направили нещо, аз сега няма да нападам никого, но сами няма как да го направите. И вие преди малко посочихте такъв пример, пакета мобилност. Ако нашите хора се бяха усетили по-рано и бяха тръгнали по-рано да търсят съюзници, защото този проблем засяга не само България, а и не само България и Румъния, и доста други страни. Може би въобще нямаше да се стигне до... Най-вероятно нямаше да се стигне. В тази връзка обаче ние имаме 17 евродепутати. Сега да кажем, че коалицията Патриоти за Валери Симеонов вкара няколко европейски депутати. Колкото и да вкара, дори 17 да вкара, просто няма как да са 17, разбира се. Те са пак крайно малко на фона тези, колко са, около 700? 751. Да, с Великобритания, после може би ще намалят, ако напусне въобще. Така иначе става въпрос за 700 и нагоре евродепутати. И всичките 17 да са на едно мнение, нямаме как да се защитим интереса. Това е очевидно. Факт. Говорите за създаване на тематични такива коалиции и връзки. Аз обаче искам да ви попитам добре. Ами, депутатите от НФСБ и СЕК, от коалиция за Патриоти с Валери Симеонов, в коя европейска фракция ще участват? Защото, и вие го знаете по-добре от мен, в европейския парламент и въобще в европейския политически живот има няколко големи такива политически семейства от партии. Едното са около Европейската народна партия, другото са около социалисти и социал-демократи, третото са около либерали и така нататък. Има и други. Къде виждате вашето място? Вие, да кажем, сте евродепутат, господин Симеонов и така и други. Къде виждате вашето място? В коя група? Само, нали, в кръга на сегата да кажем, че времето на интернационалите, надявам се, да е отминало и да е свършило. Накрая Копари и презрели, накрая Коробе на труда. Добре, хубаво. Поне в България. Всъщност, истината е, че всичко това е въпрос на преговори, които ще започват едва след излъчването на депутатите от Европейския парламент. Защо? Ситуацията в Европейския парламент е следната. Ние там имаме общо взето 3 групи, които съществуват от самото му основаване. Това са така наречените НПП,
партия на европейските социалисти и демократи, които трябва да кажем все пак, че няколко пъти са променяли своето име и така наречените либерали. От самото създаване на Европейския парламент, това са трите фракции, които съществуват и не са се видоизменили. Защо това е така? Ами защото всъщност там се търси чрез количество определено получаване на политически позиции, като повече докладчиците от евродепутатите. Всъщност са една от най-важната част, от съществената част, когато говорим за работата на Европейския парламент. Но погледнете в момента, например, ЕНП, много актуално, нали, говори се какво ще прави Орбан и така нататък. Всъщност, гледайки тази Европейска народна партия, всички можем да видим, че там членуват партии, които имат противоположно различно мнение, всъщност нищо не ги обединява. Само че членуването в един такъв интернационал ги задължава те да бъдат част от групата на ЕНП за съставите на Европейския парламент. Същото не носи ли някакви, извинете, не носи ли някакви бонуси все пак? Например, ако потърсиш по дадена тема подкрепа от членовете на твоята фракция, ще да кажа са партийци, но те не са точно са партийци, но сте там уж сродни поне партии, щом сте се обединили в една фракция. Ако потърсиш помощ, примерно, ако партията на Фидес на Виктор Орбан има някакъв проблем и потърси подкрепа в ЕНП, няма ли да я получи? Към този момент категорично не. Всъщност, защото е лош. Имайки предвид развитието на ситуацията. Това, което искам да кажа, е, че членуването в определен интернационал, който си има собствена парламентарна фракция, не носи никакви ползи, защото то те вкарва в общия кюб и излизане от него няма. Когато обаче формации като нашата, на ФСБ и в случая средна европейска класа, бъдат част от Европейския парламент, всъщност ние ще бъдем важни за всяка една парламентарна фракция, която вече е представена там. Защо? Защото всъщност, за да съществува самата фракция, се изисква наличието на 25 депутати от 7 различни държави. Тоест, дори единствен евродепутат стига да е от държава различна от Германия, Франция, които са най-големите с новото депутати. Може да бъде от полза за образование на полза фракция. Категорично за всеки. И тогава вече се стига до ситуация, в която когато има такава група, тя е склонна да ти даде повече властови позиции. В крайна сметка, някакво се лъжим. До сега говорихме за това. В Европейския парламент трябва да се търсят съюзници и възможности за налагане на повече политики. Това става, когато имаш властови позиции. Когато не чинуваш такъв интернационал, а едва след изборите започнат преговори за присъединяването, подчертавам, не към партията, а само към парламентарната и група, тогава са много склонни всички парламентарно представени фракции да ти дават добри позиции. Тоест да бъдеш, примерно, докладчик в еди коя си комисия или да бъдеш председател на друга работна комисия. Тоест да ти дадат тази възможност да бъдеш влиятелен и с това влияние да го използваш за интересите на държавата. За огромно съжаление, в България това не знам защо до сега не е правено. И самия факт, че и в момента бързат голяма част от партиите българските, които ще участват на европейските избори, вече да са влезнали в този интернационал фон и интернационал, ги ограничава категорично. Ето, например, ние сме поддържали добри отношения, това не е тайна, ни от НЕП. Себе с парламентарно представената тогава Европа на свободата и демокрацията. Тя съществува и в момента тази парламентарна група. Тя съществува и следващия Европейски парламент. Но кое е ценното? Ние, когато винаги сме общували с тях, когато те вземат някакво решение на техния си интернационал, този европейски съвет на партиите, които членуват там, всъщност те примерно решават. Да кажем, за шистовия газ, еди какво си е решение. То не ангажира на ФСБ с това решение, защото ние водим комуникация с тях, да бъдем само част от парламентарната им група, но не и от този интернационал. Точно това е свободата и затова тя е много важна. И затова всички тези преговори към кого и с кого да търсим партньори, могат да бъдат осъществени едва след европейските избори, след 26 май. А преди това, вкарването в един кюб, в един клон, да го кажем така, всъщност ще ни отреди роля, както примерно Радан Кънев и депутатите, които евентуално ще излъчат партия ГЕРБ. Те
тук водят някаква непримирима уж битка помежду си, а в крайна сметка едните и другите би трябвало да бъдат част от ЕНП. Как ще стане това? Нали? Отделен е въпрос, че Ардан Кънев няма да бъде част от Европейския парламент и Демократична България няма да успее да прескочи бариерата. Но все пак, нали, те говорят на различен език и пък били от общата фракция. Това показва общо за цялото лицемерие. Аз само да отбележа, че в рамките на така толерантната предизборна кампания, понеже предаването е предизборно, не определям шансовете на никого и не казвам. Знаете, че доста остри критики съм отправил и към политици, и към политически формации, партии и коалиции. Сега се въздържам. В крайна сметка избирателите ще решат. Аз за това и по време на предизборна кампания смятам, че мръснишките удари под пояса, каквито се стоварват постоянно върху НФСБ и върху конкретно върху време на предизборните кампании. Ами, не са спрели, да. Уви, за съжаление. Няма и да спрат. Може би, защото им бъркате много в здравето, господин Тоцев. Цялата партия НФСБ и конкретно Валери Симеонов. Извинявайте, ама когато има примерно 600 милиона причини, развалил съм на някого дава верата с опрощаването на приватизационните задължения. Нали, лошо. Когато има над 1 милиард причини годишно, когато разваляш на някого дава верата с това зарибяване, с хазарта, също е лошо. И така нататък. И така. И тогава ти изнамират ти една думичка. В медиите. Да, и рекламодатели в медиите. Варят ти една думичка от контекста, лепят ти етикета и така. И хорицата, понеже съжалявам, но в огромната си част са наивни, продължават, нали, да са такова, се хващат лесно. Аз обаче искам да ви върна към темата за фракциите, за интернационал, по-малко по-друг ъгъл. Това, което го казахте, звучи ясно, добре. Познавате механизмите, по които работи Европейския парламент и въобще взаимоотношението, но звучи малко абстрактно. Хубаво, вие сте вътре. Да кажем, един, двама, трима, колкото и да са европейски депутати от Патриоти за Валери Симеонов. Казвате, че нали, привличането от тези, коя си фракция, вие ще бъдете важни за фракцията, защото обяснихте го. Добре, ама в замяна на това, вие трябва да можете да направите нещо, което да е полезно за България и за тази политика спрямо България, която смятате за правилна. Например, каквото и да се приказва, никак не малко пари като еврофондове постъпиха в България. И предпресъединително, и след това вече, нали, като членове на Европейския съюз, еврофондове. И все пак виждаме, че една огромна част от тях или се пилеят, или се крадат, или се използват много, как да кажа, най-меко не целесообразно, а понякога даже вредно за икономиката. Типичен пример е, да кажем, с свръхсубсидирането на само определени части от земеделието, което доведе до латифундии. И в същото време тежък удар върху точно малките, средните ферми, свързани вече от там нататък с овощарство. Скандал, ако щете сега, с тези къщи за гости. 700 и кусор къщи. Това пак е по земеделската програма. Да, по земеделска програма, развитие на селските райони. Пак виждаме такъв пример. Аз съм ходил в такива къщи, които работят, направени с евросредства и с страхотни стопани, хората си развиват бизнеса наистина в там някакво малко красиво, но затънтено селце, много хубаво, защото и работна ръка там, нали, са още двама, трима, четирима и така. Само че виждаме, че част от парите са просто откраднати. Ето това наистина е много ключ. Аз съм абсолютно съгласен с вас. Аз също съм бил в една така къща. Те са подходящи за хора със семейства. Т.е. там, където хотела и това пренасищане не е най-удачното място и заведеш децата. И бях върно... Аз и без деца съм имал смисъл. С моето дете съм имал, то си е голямо мала за жене. Мисълта ми е, че хора, които предпочитат природа, спокойствие. Така, добре. Този пример. Примера с селско-стопански субсидии. Примера с други програми. Европейски пари, които... кой е виновен? Кой сгреши? Европейския съюз ли сгреши? Ние ли сгрешихме?
политика ли нямахме така? Нашите евродепутати ли, или правителство, или там представителите, защото имаме и такива, нали? В Европейската комисия, в разните му, освен на еврокомисарите, имаме в самите други структури. Те ли не се вършат работата и са се сраснали с чиновничеството? Кое, къде е грешка? Ами грешката е изцяло само единствено в нас самите. Аз много обичам, когато се говори за корупция, защото общо заето това са такъв тип примери, нали, които се изливат и издават. И някой казва, трябва да се промени еди кой си закон или еди какво си да се направи. Всъщност, истината е, че корупцията може да бъде преборена само по един единствен начин. И това е човешкият фактор. Тоест, ако хората, в крайна сметка, които било то избираме за политически позиции или по някакъв начин ние работим с тях и ги използваме, всъщност, ако хората не са склонни да участват в подобни механизми, само тогава може да се спре. Ето примера с къщите за гости, той е много хубав. Аз бях в едно селце на стотина километра от София, планинско, в което има две такива къщи, на двама съвсем различни собственика, които нямат нищо общо помежду си, но местните хора там, село с население от почти 300 души, т.е. съвсем малко, бяха много доволни, защото едните работят по поддръжката на едната къща, другите по другата. Кръчмата отново е отворила врати, магазина в селото. Те са били затворени, но заради идването на свежия приход финансов, всъщност това позволява. Да, обаче и другите примери, които виждаме, особено свързани с някои така, кандидати за Европейския парламент, нали, които са или техни близки, не те лично, са строили определени къщи, които се ползват за лична почивка, какво носи това? Това носи злоупотреба. И как може да спре? Ами, всъщност, единствено опираме до способността на самите хора да бъдем честни и на правораздавателните органи да не се поддават на натиск и корупция. Друг начин няма. И това е големия проблем, всъщност, защото България едва ли не чакана като някаква панацея някой да ни излекува от корупцията. Всъщност, не осъзнаваме, че тя започва дори създаването на 10 лева на някой катаджия на улицата, когато ни спират за някакво дребно нарушение. Оттам започва всичко и ние трябва да осъзнаем този факт. Няма друг начин да се справим с този проблем. И каквото и закон... Ето пример с Иванчева, кмета на... т.е. бившия кмет на район Младост, която бе осъдена на 20 години затвор. Това престъпление съвпадна с едно друго престъпление, за което хората се възмущаха и казваха, нали, за един откровен убиец, който по изключително жесток начин е извършил и други сексуални престъпления, говоря за случая от Руса, нали? Той бил наказан с 30 години, пък Иванчева с 20 години. Да, ама това защо е така? Защото през последните 20 години, винаги когато ти избухна някакъв корупционен скандал, единственото, което казва обществото, трябва да се наказват сериозно. В парламента точно това правят, вдигат непрекъснато наказанията депутатите от различни парламенти, след като има такова желание на обществото. И в един момент ние си даваме сметка, че вече наказваме уж корупцията, точно както и убийството, а пък всъщност на нас проблема не е в наказанията, а в прилагането, в това ние сами да осъзнаем, че първо трябва да бъдем честни спрямо себе си, да не предлагаме подкупи. Аз смея да твърдя, че такова нещо не правя, но нека всеки се замисли. И след това натиска, който се оказва върху правораздавателните органи. Общо зато това е. И ето как, разбира се, закономерно, тъй наречената европейска политика на европейско ниво, закономерно си слиза на политика на местно ниво. Аз обаче имах нещо по-друго предвид, когато ви попитах, макар че и това, което отговорихте, пак е много пряко свързано с темата. Аз имах предвид по-скоро... Как може България и нашите евродепутати да повлияят върху структурирането на европейските фондове за напред, върху насочването им и в такива сектори, и в такива региони, които наистина се нуждаят от тях. И то те така да бъдат структурирани, че да не бъдат отново прилапани от тези с най-големи възможности, които са и най-близко до властта, а да стигнат до реалните нужди на реалния бизнес, на хората, семейен бизнес, дребен бизнес, среден бизнес. Мисля, че и двамата го знаем. Най-бедния, даже двата най-бедни региона в Европейския съюз, двата последни по богатство, т.е. първи по бедност, са в България.
След това мисля, че имаш един румънски, след това един унгарски, но те са доста по-напред. Те са всъщност разменени. Наше е първо и трето място, второ е румънски. Но е, добре, няма хубаво, добре, да сбърках с едно място, но на опашката сме, да, факт, няма, да. Абсолютен факт, разбира се. Точно така. Всъщност, аз винаги съм се чудил, особено така, по стечение на обстоятелството, когато се запознах с Видин, как може всъщност тази област, нали, в случая региона Северозападния е по-голям, конкретно за Видин. Тази всъщност област, която има две граници, има плавателна река, която е изключително важна за Европа. Има много красив може... край, между другото. Уникален, така, съгласен да. Съм. Та как може това място да е най-бедното в целия Европейски съюз? Нали? То отново опираме до въпроса за корупция, но и за некомпетентност, смея да твърдя. Ето има Дунавска стратегия. Всъщност 16, ако не се лъжа, са държавите, които по някакъв начин използват плавателните възможности на река Дунав. Голяма част от тях са и част от самия Европейски съюз, за което се така дава една възможност за развитие на, на една програма на целия регион. Като започвате от това, че всъщност за последните, за последния програмен период, който започна 2014 година и сега ще свърши 2020, има един план така Райн, Майн и Дунав. Всъщност това са три плавателни реки. Две от тях са така предимно в немска територия. Третата Дунав. Райн и Майн, да. Свързване с Дунав. Да. Точно така. Свързване и всъщност изграждане на транспортни коридори, защото ако не знаят хората, превоза на стоки по било то по море, било то по реки, т.е. плавателните съдове, които пренасят стоки, няма по-евтин, няма по-евтин превоз от този. И всъщност за това са отделени от програмния период над 30 милиарда евро, за да може всъщност да се осъществи този преход и да се изградят логистични центрове на различни места по тези реки, така че да могат всъщност да кореспондират. Това е за този транспортен коридор. Той даже верига от транспортни коридори се получава. Точно така. От тези 30 милиарда евро. 33 мисля, че бяха. От тези средства нито и едно евро не е влезнало в България. Ние под Дунава не сме изградили абсолютно нито един логистичен център, който да се възползва от всичко това. Ето това показва няколко неща. Първото, тоталната неангажираност на българските депутати в Европейския парламент през от 2007 година до сега. Аз не съм чул някой от тях да говори за Дунавската стратегия, не съм чул някой от тях всъщност да търси възможности да помогнем на Северна България, която, нали, тук вече говорим за цялата Северна България, която очевидно е доста по-бедна от Южната. Не съм чул българското правителство да се е ангажирало сериозно, да е превърнало нещо от тази стратегия в политика или да гони някаква цел по реализирането на, на нещо подобно. Ето това е много ярък пример. Също така, в момента, може би така, много хора не са запознати, но в новия програмен период, Югозападния регион, част от който е София, предимно заради София, всъщност не финансира на 80% европейските проекти, а на 50%, защото тук стандарта в Югозападния регион, стандарта на живот е доста по-висок. Той е по-висок само в София, но причисляването на София към Югозападния регион всъщност ощетява и Благоевград, и Кюстендил, и Перник. Но в Северозапада нещата не стоят така. Там между 80 и 90% европейското финансиране и въпреки това отново липсват сериозни инвестиции. Защо? Защото там имаме един местен феодал, който във всяка община имаме, може да е малък, може да е голям, имаме някой, който прибира всички тези, било то евросубсидии за земеделие, било то евросубсидии, свързани с изграждането на някакви други предприятия в сферата на услугите или каквото искате друго. И на практика този регион е изоставен. Той не се развива точно. Там може да се работи доста по-сериозно с специализирани мерки. Не веднъж и два пъти Европейския съюз е прилагал мерки за дадени региони, които наистина много изостават. Тъжната истина е, че Северозападния регион изостава изключително много от всички и дори не се забелязва тенденция към подобрение. Същевременно демографския срив там е най-голям от навсякъде другаде, от която иде точка в Европа. Нищо много, нищо изненадващо. Разбира се, че те са навързани неща. Но в подобни... Та влязла спиралата надолу. Значи, по-малко развитие, поради повече корупция, местни феодали и така нататък, по-голяма бедност.
по-голяма бедност, хората напускат. Бягат в чужбина или в София още 2-3 по-големи града. Липсата на хора води до по-малко възможности, ако щеш, нали, по-малко потребители, още по-голяма бедност, още повече хора бягат и спиралата е надолу, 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 надолу и селата се пълнят само с едни хора, които... Ай, не само, но има все по-големи групи такива хора, които се издържат от обезкостването на населеното място. Да, за огромно съжаление. След което се местят от друго населено място. Това е като саранча, като скакоци са. През 90-те години в Италия е приложена мярка за подобни региони в Южна Италия, е най-вече островите. Специални мерки, които взема Европейския съюз и целенасочено наливане на финансови средства с централизиран бюджет. Тоест не да ни отпускат еврофондове на нас като държава и държавата след това да ги разпределя, а централизирано финансиране директно от Брюксел на определени проекти в тези региони. След присъединяването на Испания, което също Испания, когато се присъединява към Европейския съюз, също е доста бедна и разкъсвана от проблеми държава. Так, някъде около 80-та или... 92-та мисля, че Испания се... Не, 80-та някой мисля, че... Добре, може и да бъркам, да. След Франко е, но имаше някакъв период там, да. И в този момент, всъщност, за Испания е прилагано същото. Да сте чули някой днес да говори за подобни мерки в България. Те са крайно необходими, особено в северо-западния регион. Да сте чули някой от българските евродепутати да иска специално отношение към този регион, който очевидно върви надолу. Не съм чул. И това ме изненадва наистина. Би трябвало, ще да кажа, поне от две партии, но не от всички, които са били в Европарламента, това въпрос да бъде поставен. Защото едната, нали, е по-социална и през цялото време говори за това. Другата пък говори през цялото време за регионално развитие, нуждата от инвестиции и така нататък. Третата, нали, тя пък за права и свободи се бори, е много либерална и така, нали, да не ги продължавам до края. Не съм чул наистина. Всъщност, плана Юнкер в някакво сходство, пресъздаване на точно тези програми, които някога са прилагани и в Италия и в Испания за определени конкретни региони, т.е. склонност от една страна да се инвестират средства и отделно, когато Брюксел е гарант за това, по-големи фирми на континента проявяват интерес към подобна инвестиция, което носи по-голяма инвестиция. Сега, в дългосрочен план това не е толкова полезно за една икономика, но имайки предвид големите проблеми, които има Северо-Запада, мисля, че това е единствения път, по който можем да започнем да възстановяваме по някакъв начин икономически този регион. Да, но това като че ли важи, ние говорим за Северо-Запада, тъй като е най-бедния регион в Европейския съюз, но това се въжи като че ли за цяла България. Да, въжи категорично и за Северо-Източна България, не по-малко, да, абсолютно. Ако изключим там Добрич... Трябва да се опитаме поне да се преборим за такива целенасочени инвестиции в... Ние за нашата страна говорим, разбира се, в нашата страна. След като се оказа, че очевидно може, правени са такива изключения. Но то много зависи, вие сте прав. Не само това да се тупате по раменете, да се целувате, да се наричате началника и той е оне, но зависи каква политика водиш, какво искаш. Добре. Още един въпрос напред на ни времето. Говорихме до сега за и ползите, но и не до край използването. Да кажа, зле използването до сега възможности, които ни дава членството в Европейския съюз. В същото време обаче, чрез институции на Европейския съюз, много порито се опитват определени сили да прокарват определени идеологии. Идеологии, свързани с някои такива революционни в кавички разбирания за света. Строеш на един прекрасен нов свят, в който всичките ще се умесим, няма да има семейство вече, всички ще бъдем, как да кажа, едновременно от 60 и няколко пола. Абе, още ще пърхаме с, нали, като ангелчета в небето и всичко ще е прекрасно. Това е така. Описам го малко хумористично, но общо взето опитва се да се прокарват такъв тип идеологии. Някои ги наричат глобализъм, други ги наричат неолиберализъм, макар че те са всъщност някаква, според мен, отровна смесица от неолевичарство и такъв псевдолиберализъм, заедно с глобализъм. Истанбулската конвенция.
Сега това, което се опитват да пробутват и което временно е замразено, но чрез стратегията за защита на детето, ювеналната юстиция. Грубата намеса на неправителствени организации, даването на възможност за груба намеса на странни неправителствени организации, директно вътре в семейството и в образованието. Това, за съжаление, се прокарва включително и чрез някои европейски институции и Европарламента, да. И затова искам да попитам за вашето лично отношение, но и за отношението, разбира се, на коалицията на Патриоти за Валери Симеонов, на ФСБ и СЕК към тези опити. Няма никакво съмнение, че нали, ние сме категорично против всякакви подобни начинания, да няма някакви спекулации, започвам с това уточнение. Е, че проблема наистина е много сериозен и той е свързан с налагането на точно този тип свърхлиберално мислене, в което индивидът е в основата на абсолютно всичко и той може да прави каквото си иска. Очакайте, извинайте, как индивидът, когато в същото време се отнемат, аз затова казвам, че са псевдолиберални, отнемат се индивидуални човешки права и се възлагат на някакви, даже не само държавни структури, ами на НПО-та с права на държавна структура. Това, извинете, това не са права на индивида. Това е точно обратното. То нека много странна смесец. От една страна ви казват, детенцето, дори да е 3 годишно, ти нямаш право да му се скараш, ако отиде си навре ръката в печката. Нали това казват? От друга страна казват, ние по-добре разбираме. И НПО-та по-добре разбират от вас и от вашата съпруга и от вашите родители, нали? Как трябва да се гледате детето. За това ще дойдем, ще гледаме. Ако сте му опънали ухото на това дете, ще ви го вземем. Ако така решим, ако не е изгодно. Всъщност, точно това е проблема. Вменяват се точно някакви такива права на индивид, на дете, което не може да разсъждава трезво. Затова, всъщност, във всяка една държава има една възрастова граница, която определя пълнолетие и се смята, че преди това детето е неспособно да взема решение. Точно обратното, обаче внушават подобни стратегии. Няма какво да се заблуждаваме. Всъщност, това е една болест, която произхожда от либералите и от зелените, които са конкретните фракции налагали това през годините под различни тертипи в Европейския парламент. И за огромно съжаление, някъде се губи, не ние в България, и не по-консервативно мислещите общества, но някъде там, в тези по-богати скандинавски светове, според мен тотално вече са изгубили линията за това, що е то нормално си, що не. И да, това е един от най-големите проблеми, които те първо предстои и пред самия Европейски парламент. Да, Истанбулската конвенция в България е туширан въпроса категорично с решението на Конституционния съд. От тук нататък няма вариант да се прилага под каквато и да е форма. Но съм абсолютно убеден, че ще има нещо друго. Да. Ще бъде нещо друго. Ако не е Истанбулска конвенция, ще бъде друга конвенция и така нататък. И да, ролята на нашите представители в Европейския парламент е точно тази, да се противопоставят категорично на подобно законодателство. Ето го пример с Норвегия, която не е член на Европейския съюз, но все пак има така подписано споразумение, нали, норвежкия механизъм, т.е. тя си плаща като вноска в Европейския съюз, съответно за да ползва някои определени достъпи до европейския пазар. Ето Норвегия е яркия пример за това колко българи всъщност имат проблеми с отглеждането на децата си и колко всъщност институциите и точно такива неправителствени организации, които между другото са препокриват в голяма степен своята дейност, точно са тези лобисти, за които говорихме, които са ситуирани в Брюксел, т.е. Нали, точно така форма на влияние от хора, които нито някога са се явявали на избори, нито са избирани, нито пък се ползват с някаква подкрепа, в което и да е общество, в която и да е държава, всъщност успяват да налагат своите виждания. Господин Тоцев, тъй като вече сме на финала, но някои хора в такъв случай, виждайки това, което се случва и опитите да се покарат такива идеология или пък да се приложи грозен икономически лобизъм. Казват ме, добре, такъв случай, дай да се махаме от тези европейци. Даже там, нали знаете, има едно клише. Този еврогейски съюз да се махаме и да отиваме някъде другаде. Аз, доколкото разбирам, вие предлагате друг път.
Абсолютно категорично. Аз най-елементарният пример ще дам. Истанбулската конвенция е истанбулска, защото е подписана в Истанбул и защото Турция е една от държавите. А те първия ратифицираха, между другото. Точно така. А пък, тоест, ние имаме такъв проблем в съвременното общество. Той не е свързан с Европейския съюз или не. Ние, като цяло, българите грешно, може би като наследство от Съветския съюз, грешно гледаме на Европейския съюз. Ние чакаме големия брат. Европейския съюз не е големия брат. Европейския съюз е голямата торба с възможности. Ако се възползваш от тях, ще спечелиш. Ако не се възползваш от тях, после няма как да обвиняваш някого. А може би е важно и това, което казахте за съюзниците. Ако се намерим съюзници, като че ли в Европа в момента има доста такива интересни и силни течения за промяна на Европейския съюз към връщане към здравия разум и към началото на Европа с по-голяма, доста по-голяма степен на суверенни народи и държави в него, може би ако се намерим съюзници, може и на европейско ниво това да бъде спряно. Най-вероятно дори следващия Европейски парламент, така консервативно настроените депутати. Нямам предвид партията на консерваторите. Те нямат по-върху такъв тип мисъл. Говоря за консервативно настроените. Депутати ще бъдат доста повече от тунези свърх либералите. Добре. И за финал. Аз в самото начало, извинете ме, Вецислав Тоцев, кандидат за евродепутат от листата на патриоти за Валери Симеонов. Не го представих поради простичката причина, че въобще изключих, че има нужда от представяне. Познаваме се много от отдавна. Просто с две изречения представете се сам. Ето все пак, въпреки че зрителите ми трябва да знаят. Все пак предпочитам да гледат на нашата коалиция и на нашата кандидатска листа като един отбор. Да, ние сме отделни личности, но ние сме в този отбор най-вече, защото заставаме зад нашия капитан, ако използваме спортния термин, или нашия лидер Валери Симеонов, така че едва ли има нужда от отделно представяне. Аз мисля, че всички ние с присъствието и с това правим. Защитаваме всъщност човека, който може да промени нещо. Добре. Благодаря за това гостуване. Да благодарим на колегата Тоцев, който в случая обаче е в качеството си на кандидат за европейски депутат от листата на патриоти за Валери Симеонов. Благодаря ви, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Отново, за финал, повтарям, това беше предаване, както е по закона, предизборно предаване, представяне на кандидати, на листи, на за европейските избори, изборите за Европейския парламент 2019 година. Купуването и продаването на гласове – престъпление.